Какво ще предложи на русенци детският панаир Русе Всемир на таланти във второто си издание? Аз искам да изкажа огромна благодарност на община Русе, която финансира второто издание на детски панаир. Както миналата година ще има множество различни ателиета. Някои от тях се повтарят с миналата година, но с различни сюжети. Например, ателието по архитектура, ателието по мода, ще бъде този път ателието на народни носии. Също така са приготвили три абсолютно нови игри за историческия музей в град Русе, за екомузея с аквариум. И също така една игра, благодарение на която децата ще могат да опознаят архитектурното богатство на града, с което той е много характерен. След различните ателиета виждаме едно по енкаустика. Какво всъщност стои за тази дума? Енкаустика, това е една много древна техника. Всъщност това е техниката, в която са били рисувани фаюмските портрети в Египет. Това е рисунка с восък и е много интересно и наистина децата обожават това ателие. Така че приказвам всички деца да заповядат и сами да изпробват, да опитат, да видят. Някои от ателиетата се правят с материали, които можем да намерим в къщи. Ръчни материали не са много сложни, но са много интересни самите техники и начин на правене на различните неща. А за какви деца са най-подходящи тези ателиета? Има ли горна граница? Долната граница, мога да кажа смело, че от година и половина, защото има едно ателие, което е архитектура за деца, урбанистика. Там с купчета децата правят градостроени планове, но за малките това, както знаете, купчета са любими играчки и особено много се забавляват. А горна граница, мога да кажа, че нямаме такава. По принцип, всеки, който иска да се забавлява, може да е, защото, например, игрите, които правим в града и в музеите, те са подходящи за деца и на 12, и на 13, и 14 години, че тази и по-големи. Така че нямаме никакви ограничения. С второто си издание детския панаир Русе Всемир на таланти може би вече се превръща в една традиция. Мислите ли за продължението му в следващите години? Нашата идея е именно такава, че детски панаир трябва да не бъде просто едно събитие, което се прави един път и след това повече не. Тук идеята е наистина да има някаква последователност, всяка година да имаме нови ателиета с нови идеи, да идваме и да приобщаваме децата към света на изкуството, на науката, към архитектурата, за да им дадем възможност по забавен начин да открият един свят на изключително забавни неща, като историята на изкуството, да преоткрият своите градове, да преоткрият своите музеи. Ще имате интересни гости в рамките на този детски панаир. Ще се включат деца от Общинския детски център и от Кукления театър в Бургас. Да, също така, на нас детски панаири, които ни правим в различни градове в страната, има и хора, които ни следват, хора, които идват от съседни градове. Имаше миналата година деца, които бяха дошли с автобус от Силистра, например. Така че каним и децата от околните градове да заповядат, тъй като, за съжаление, детски панаир е един доста мащабен проект, който изисква едно доста сериозно финансиране и не можем да го си позволим да го правим в много градове, просто няма възможност. Така че, когато го правим в някой по-голям град, много се радваме, когато идват и децата от съседните градчета, села и панаир е отворен за всички. От колко часа ще бъде открит, доколко ще бъде отворен и къде ще бъде изграден? Панаира е от 10 до 6, само в събота. Входът е свободен, може да дойдете на площада на Свободата.